Браво! Браво! И аз си качи горе сега. Събираш водичка в екологически чистия район. Стой там, Ана, стой да ти направя снимка, стой! Давай! Стой да ти направя снимка там, Ана! Давай, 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 стой! Къде са люлиш? На екологически чистия район. Да. В? В? Швейцария по. В Цюрих по пътя на сина 32. А пък аз ще люля сега на това легло, на което, я да го видя, което много ми харесва. И си го направим в къщи, чули? Е, това легло си го направим в къщи, Ана, чули? Опа! Трак. Трак, дечица, да ги видим пак.